Здравейте! В това видео на вниманието ни е плетка от серията Рибена кост. В този плейлист ще намерите и други с подобна текстура. Тази конкретно е плътна, зимна и не много разтеглива. Схемата е от 2 бримки и 2 реда и се плете аналогично от двете страни. Броят бримки трябва да е кратен на 2 плюс една допълнителна, необходима в началото на всеки нов ред. Започваме. Първият ред от лицевата страна, сваляме крайната бримка и плетем последния начин. Изплитаме 2 бримки лицево за задната стена, след което повтаряме първата. 2 лицеви заедно, първата отново и тогава сваляме. 2 лицеви, само първата и сваляме двете. 2 лицеви, само първата, 2 лицеви, само първата. И плетем така до края на реда. Накрая на първия ред плетем 2 лицеви, само първата и остава една бримка, която изплитаме лицево, след което крайната бримка. Вторият ред от опаковата страна, последната бримка, която изплетахме самостоятелно, със следващата изплитаме опаково двете заедно, след което само първата. Плете се аналогично като в първия ред, само че с опакови бримки. 2 заедно опаково, само първата. 2 заедно опаково, само първата. 2 заедно, само първата. И плетем така до края на реда. На края на реда изплитаме последните 2 и останалата една бримка изплитаме опаково. В началото на реда на лявата кука имаме бримки събрани по двойки, образувани от предходния ред. В началото имаме и една допълнителна бримка. Тази допълнителна бримка спомага да образуваме нови двойки и да направим разместване с една бримка. В заключение, тази плетка е с много приложения за зимния сезон и за всеки член от семейството. Подходяща е и за биета, и за аксесуари, и за домашен декор. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!